Здравейте! В този видео ще видите класическо полево яке М65, произведено от немската фирма Brandit. М65 като модел дрехи е доста популярно, именно заради това, защото е функционално, удобно и здраво. Както виждате, якето е подходящо и за зимният сезон, наистина дебело. Ще започна първо с характеристиките на плътта. Външният слой 65% полиестер, 35% памук. Хубаво е, че комбинация от полиестер и памук, като съотношението е в полза на изкуствения материал, защото при попадане на вода, дъжд, сняг, наистина по-трудно попива в самия плат и позволява по-бързо да изсъхва, особено при вятър, когато го носите на по-ветровити места, плътта изсъхва значително по-бързо, отколкото ако беше произведено от чист памук. Така, сега да покажем вътрешна част, която интересува силно купувачите. Дали ягето е подходящо за зимния сезон, защото знаем, че много често в доста сайтове се среща зимно яке, което когато си го купим, виждаме, че не е толкова удачен избор за зимата. Това яке можем да гарантираме, че за зимата е много добър избор. Виждате, има подплата, която може да се сваля. Виждате тези копчета. Тук умишлено съм я разкопчал, за да видите долния слой. По принцип кройката е американска и виждате как освен на плътта, който е външния, тук има и добавен хастар, който позволява на дрехата да диша и допълнително я прави по-здрава при ползване. Ето виждате, посредством тези копчета бързо и лесно може да сложите или да свалите подплатата. Материята, от която е произведена подплатата, е 100% полиестер. Виждате класическите шарки, които се използват при военните дрехи. Сега нека покажем и предимствата на джобовете на това яке. Виждате, стандартно двустранични джоба, доста дълбоки, има място за доста неща, с капаци, за да не прониква вътре вода и вятъра също така, може да, когато държите ръцете си вътре, са предпазени и от вятъра. Два джоба на гърдите, отново с капак, също с немалък обем и отново с капаци, които предпазват съдържанието на джоба. Висока яка, което много хора може би не му обръщат толкова внимание, когато купуват яке, но това може да ви спести много неприятни болешки и травми, особено когато ходите в по-студено време и на по-ветровити места. Яката тип поло, за да предпазват до брадичката и от задната част на врата. Виждате, има цип, метален цип на яката. Вътре е поместена сгъваема качулка от подсилен материал, не е като на някакъв даляките, която може да се скъса лесно при ползване. И тук има и допълнително закопчаване с велкро, за да може яката да стои винаги пристегната и да не се отваря. На рамото са оставени пагони, виждате, с копчета, което позволява да сложите вашите пагони, ако имате нужда от това. Ръкавите се регулират с велкро според ширината, която ви е нужна, което е много удобно, когато носите ръкавици, защото може да ги пристегнете и по този начин да не влиза вътре сняг и студ. Виждате, тук са оставени и капаци, които могат да се прибират с велкро лепенка, за да не пречат, но при силен вятър
можете да ги пуснете надолу и по този начин предпазват и ставите на китките, за да се продадат именно тези болешки, за които говорих преди малко. И последното нещо, което остана, метален, наистина здрав цип, който не се къса никак лесно, и капак отгоре, който предпазва от вода и вятър, закопчава се с тик-так копчета, който ви дава максимална сигурност в лошите метеорологични условия. Ластик за пристягане в талията, за регулиране на размера, за да може освен някакто да е практично и функционално и да изглеждате добре с него, както и ластик в долната част за регулиране на размера в талията.